Това е много добре, че знаеш какво да правиш. Иначе после ще ривеш, трябва да те карат в болница. Тя ще отровна. Отровни са ми, как да не са отровни? В Черноморието такива ли са? Това е всичко отровно, бе, човек. Особено малко дете, ако го удари, Инди, ела да снимам. Същия, е това синито, където това са токсини. Това са отрови. Инди, ела бе. Кеви, ела тук да го снимам. Няма ли как да го изпадам навътре да върху? Не, тя се излиза навънка. Инди, ела бе тук. Кеви, мини там отпред. Кеви, не. Кеви, ела тук бе. Я отива към брега. Иди е там при брат ми да те снима. Ето какво е пред нея. Много колко бе? Много гърмиджи. Шелаш. Арте да, шелаш. Кеви, бавничко. Инди, таци, мини е така отпред. Качено да. Виж, качи. Бакро, арте ги чили долу. Я. Инди. Тя ще си хвани ти. Не, тя ще си хвани теченец. Не дейте, заставай се. На така. Разкошна е. Тя ще се намери ти пътя. Не, тя ще хвани теченето и сама ще влезе навътре. Теченето ще я вкара навътре. Бяга оттам, ей, приятел. Дриси ми не да ми хвани. Не, той има бриз вънкашин и вътрешин. Теченето ще я хвани, ще я вкара навътре. С нощта има ли тя бута навънка? Кеви! Къде отиди? А, тук ли си, Таци? Ти е българским пръзбър. Да. Бак нямаше във. Тровни са. Тя ми ще иди възможно. Оно за ирниш. То му младише. Леле, огромна е. За първи път се вижда такова нещо. Внимавай. Само стой настрани и гледай. А тя защо е тука? Щото ти сега в мета, трябва да се мърниш, за да влезе туна вътре. Да, махни се. Направи път. Все едно, че даваш път. Щото ни... Ти как се страхуваш и тя също страхува тебе. Ама такова нищо никой не е взял за сега. Инди! Виж колко голяма. Такова нещо сега не може да се види. Луната е завлякла медузата. Не луната не.